Това не е просто играчка, това е панда, която учи децата, отговаря им и става все по-умна всеки ден. Здравей, панда, как си? Здравей, аз съм добре. Благодаря. Как си ти? Искам да те питам нещо. Разбира се. Какъв е въпросът ти? Коя е столицата на България? Столицата на България е София. Обичаш ли бамбук? Бамбукът е любимата ми храна. Какво друго ти харесва да ядеш? Картофки с кетчуп. Вкусно. Картофките с кетчуп са популярна храна. Пандата е като личен учител. Децата учат английски и дори таблицата за умножение докато играят. Панда, колко е 8 по 8? 8 по 8 е 64. Искаш ли да питаш нещо друго? Да, колко е 5 по 5? 5 по 5 е 25. Има ли нещо друго, с което мога да помогна? Колко е 6 по 8? 6 по 8 е 48. А когато е гладна, можеш да я нахраниш. Толкова е забавно, като домашен любимец, който не цапа и няма нужда от разходка. Моите деца я обожават. За тях тя е едновременно приятел, играчка и учител. А за дете, което няма братче или сестриче, пандата е най-добра компания. What's your name? My name is Panda. Говори на български, английски, френски, руски, испански и много други езици. Обучава се постоянно и винаги е готова за игра. Ако и ти искаш тази AI панда, можеш да я поръчаш от линка под това видео.